10 семейства от русенското село Тетово спечелиха дела срещу водоснабдителното дружество в Кубрат за надписани сметки. В рамките на 2 месеца русенска адвокатка успя да обърне нещата в полза на хората и сега нито един клиент няма да плаща начислените му служебно пари. През ноември ви разказахме за проблемите на десетки семейства в село Тетово с водоснабдителното дружество в Кубрат. Тогава хората бяха проплакали от надписаните суми и се чудеха как да се справят с съдебните решения. Кметът на селото Невяна Атанасова потърси съдействието на БНТ2, за да разкажем за казуса и да открием заедно юристи, които да помогнат. Тези съдебни решения бяха оспорени, отпаднаха. Нашите жители са толкова доволни от това, че не плащат и съдебни разходи. Светла Стоянова е една от потърпевшите. Казва, че като разбрала, че вече не дължи нищо, не можела да повярва. Благодарение на кметицата, на госпожата, на адвокатката, да са живи и здрави, те ми помогнаха. Адвокат Красимира Станкова има опит в битката с монополистите. Тя първо се среща с хората в Тетово и ги убеждава, че могат да спечелят. Работи за тях без хонорар. Абсолютна заблуда е, че само монополистите печелят дела в България. Не е така. Адвокат Станкова смята, че около 90 на 100 от заведените от монополисти или срещу тях дела могат да приключат в полза на потребителите. Важното е обаче хората да проявят активност и да не се отказват да се борят.